Дани, преден контролни пилот, доволен ли си? Разбира се, да, щом сме тук и щом караме, съм много доволен. Колата е много приятна за каране, голямо удоволствие ми доставя. Мисля, че събирам полезен опит тук и върви всичко нормално за нас. Как се вижда от другата страна? Ти беше навигатор известно време. Ами, определено навигаторството ми е дал така различен поглед върху нещата и един вид опит, нали, не вкарането в самото провеждане, състезанието, самите неща около състезанието. Определено ми е помогнало, карането, разбира се, повече ми харесва, но тези няколко състезания като навигатор бяха изключително полезни за мен. Кое ти беше най-трудно днес? Ами не мога да кажа, че съм имал трудни моменти, всичко вървеше плавно, всичко вървеше нормално, спокойно. Допуснахме само една грешка на Куприщица и се завъртяхме. Там изгубихме може би около 10-15 секунди, но въпреки това ще вървим окей. И сега Даниел Попов, синът на Ясен Попов, национален шампион на България с 2005 година, който потегля този сезон в първото състезание като пилот в Планинско Варна, спечели първото място в група N, тук с нов автомобил за него, колата, която кара миналата година на Тон Титов. И веднага Попов младши, един от претендентите за първото място в клас 9, в края на първия ден се получи много оспорна битка между него и Атанасов за първата позиция в клас 9, 27 секунди аванса на Попов след първите 6 отсечки от състезанието. Двамата заеха 8 и 9 място в общо подреждане. Гледна точка от колата на Дани Попов в първия ден на състезанието. Делян Попов, брата на Ясен, неговия чичо, е навигатор на Дани в това състезание. Начало на втория ден и за Даниел Попов. В крайна сметка на финала на това състезание 26 секунди и половина, дори малко повече, авансът на Даниел Попов срещу Христо Атанасов в битката за първата позиция. И двамата наказани с по една минута в хода на състезанието. Ако не се лъжа на Попов наказанието заради предварение на часовите контроли. А малко по-нататък вече поизостана и Мечков също в проблеми с автомобила и разликата между него и първите двама в клас 9. Се увеличи доста повече, но присъствието на Попов, надявам се, че то ще бъде за постоянно в преди шампионата в клас 9. Силното каране на Танасов, на Мечков, на Кортелов, на Дилян Станков преди отпадането му, казаха, че той стигна до 9-та отсечка. И сигурен съм, че ще има още пилоти в клас 9. Обещават, че битката тази година за титлата в този клас ще бъде много интересна, ще си струва да се гледа.